Здравейте! Аз съм Илия Златков. Днеска ще играем Minecraft Online Skywars с отбор или без отбор. Значи, извинявам се, че нямаше видео вече от 3 деня, както мисля. Да. Извинявам се. Бях зает. Какво се каже? Днеска ще играем Online Skywars. Значи, това се казва. Сега ще ви кажа. Е, тук сега където Blocksman Multiplayer. Blocksman Multiplayer. Пишете и има безплатно Skyward за игра. Само сте тук, влизате, натискате тук второто Games и си избирате. Skyward, Survival Games, на отбор Skyward. Ще играем една игра, но трябва да чакам. Вижте. Това много го мразя. Значи, ако ви хареса видеото, знаете какво да правите. Лайк, разбира се. Така, започваме с най-важното. Да чакаме. Два часа по-късно. Три часа по-късно. 100 часа и половина и 100 минути, 100 секунди, 100 минути, 100 секунди, часа по-късно. 500 милиона години по-късно. Ма той там си пише тайм. Сега е 45 секунди точно. 47, 47, 48, 49, 50. 17 players waiting in line. Значи една минута става. Много мразя да чака. Значи аз съм играл там някакво. Бъгва се. О, starting game now. Значи бързо стана. Значи имаме време за една или две игри. Така. И аз съм пробвал малко. Без така видео. Аз съм пробвал малко, но да ви кажа, че малко се бъгва. Значи мисля, че няма проблем така при вас, както гледате. Но малко се бъгва така, разбирате ли. Ще видя. О. What? А, че... Познавам го този мап! The fuck, този мап го познавам! Аз играх един път тук с мой приятел! Skywars! Не в този... О, 9. 8, 7. Ще ли кажа здрасти, така. Давай! Вау! Еее, диаманти получихме! Много се радвам. Така. Значи това, това. Чуто са по-силно. Ват! Къде? Няма ги! Абе, не бе. Да. Не! Ела тук! Колко сърца бях? Или? Бях наполовина. Нищо не видях, но как мога толкова лесно? Окей, това беше от първия път. Се опитаме второ да направим. Това беше много бързо. Но този път не е на Survival Games, а на Survival Game 14. Ще играем това. О, вот. Не. Ай, стия. Ай стия. Еми, показах го, но се преместим в Multiplayers, защото ми трябват 100 диаманта, за да влезна при един мап, разбирате ли.
Имате 3 шанса. Ако си изхарчите диамантите, трябва да чакате около 1 час, за да се заредят. Значи аз съм ги изхарчил. Така, ще търсим в мултиплеер. Така, няма да свършиме. Skywars. Skywars Geo, но Dodge. Само за немци? Skywars? Само за немци Skywars? What? О, ако бях с Stone Man, Trolling, о! Спомните се миналия път, ама мисля, че ме видя, ама нищо не ми направи. Така мисля аз. Или ме видя, или не ме видя. Мисля, че не ме видя така. What? Чакай. Така. Данк. Благодаря. Значи аз му пиша, аз съм германец, пък той благодаря. Браво. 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 Много добре. Сега ако ме изгони. Мускъл, шуят. Френда? Че? Така. Пиши малко бързо! Лого. Лого? Ехо! Стак тук, що ме пите, бе? Ако бях скочил. Тук имаш един чест, или? Не. От другата страна. Ба! Зомби наоколо! Монстърс! Да. Къде отиха всички, бе? Ще ме разбрах. О! Виждам чест? А, не. Или? Мечта. Една мечта. Паяк. Паяк. Без ту ешт. Е, този угол. Чакайте. Е, това му пиша аз. Ако е истински. А вие си спомняте, че ви го показах или май, че не, но той е 600 000 лайка и е немец и немски клипчета. Сега в момента си пиша с него на немски и така. Но това в финала, за да се види, това не е възможно. Не, това не е възможно. Не, не, аз не вярвам. Това не е възможно. Само да не падна. Искам да отида от другата страна. Какво ще стане? Ай си стоя тук при лого. Дава ми.
Така, пишем му благодаря. Лого. Ето му името. О, и така завършваме с диаманта ви. Но той е истинския ли? Или си прави шега с нас? Защото не. Не, маскина му е истински. Чакайте. Така. Истинския. Да, той е истинския. Ма къде е? А, ето го, бе. Така. А сега? Ама как мога да го вия, гейм? Оф. Мод. Вон. Ей! Лого! Е! Да запрете. Чакайте. Спам. А ти кой си, бе? Кой си ти? И той си пада. Ето го, лого. Това мога да е фейк. Не мога да е истинския. Не мога да е истинския, не. Истинския не може да е. На финала го виждаме. Изведнъж. Ето го. Изведнъж. Представете ли си да видя 600 000 абоната тук пред мене? Да. Да. О, манчанта. Фамолостта. Я? Искам я раз. Така. Ще я. Блюм. Така. Какво ще правим, бе? А, ти си Луго. А, Луго е долу. Е, фен. Аз съм ти фен, бе. Къде си, бе? Ето го. Така, до тук спираме. Ако ви харесва това видео, лайк. Разбира се, видяхме лого 600 000 абоната. Това не мога да бъде днемец. Не мога да бъде. Утре или други не продължаваме с Minecraft Story Mode. Не се бойте. И до скоро!